Здравейте! Това е Ани, а това е Вики и ние сме Вики и Ани! Защо тъпото копче не ще да се изключи? Сега ще ви покажем децата, ще демонстрираме в един клип децата преди И децата сега! Нека да започваме. Първото клипче ще бъде децата в ресторантите. Мамо, кажи им ти, моля те, мамо, срам ме. Кажи им ти. Моля те. Кажи им ти, де. Айде, давай. Искам. Пица Маргарита. Децата сега. Добър ден, какво ще желаете? Пили с рисма. Смехът на децата сега и преди. Преди. Оле, Боже, много си забавен. Оле. И някои неопределени смехове. Сегашно. Това трябваше да е за блупърс. Страшните филми. Преди И сега. Пазят ме! сега. Виж го. Да. Виж какви ефекти. Това е човек. Или човек, който прави. Когато обичаш някого преди И сега. преди. Ани, Да. ами харесвам един, ама не знам той дали ме харесва. Какво да направя? Кажи му, той ще се разбере. Извинете, че така се изтървахме, ама не е лесно. Така Сега. не е лесно. Сега. Да, сега следва сегашното клипче. Сега дето е времето. Да, сега. Брат, благодаря, че се срещнахме, ама искам да ти кажа. Харесвам един, ма не знам дали наистина го харесвам. Там е. Ей, пич! Яла тук, тата харесва. Ти нормална, как да му кажа? Ами, тя тата харесва. Ай, бъдете. Ама аз съм свободна.